Покай се, сине. Целуни кръста. Нещо прошка от вашия Бог. Хрисимия. Бог на жените. На боязливите. И на нищите духом. Съди. И си че направо. Ало да знаеш. И с моята смърт няма да прекратиш бунта на кръвта срещу водата. Празно словоблудство, Владимир Расате. Още веднъж ти повтарям. Покай се и ще размисля. Не се разкайвам за нищо. Вземи ми главата и слагай край. Много бързаш с края. И твърде лека присъда си даваш. Ти искаше да я подкараш отново по стария закон, така ли? Добре. Нека е твоята. Ще те съдя по стария закон, да ми прости Господ. Знаеш ли в древни години какво бе възмездието за син, дигнал ръка срещу баща си? Това не е. Това не е, тате. Моля те, тате, това не е. Вземи ми главата. Не съм толкова милостив. Борисе, не дей. Ти си баща, Борисе. Махай се. И който се бои да гледа как баща наказва сина си, да се маха. Падне и този грях върху кръвта ми. И да писнат от него бъдните поколения. И ако ще да ме проклинат вековете, аз изричам присъдата си. Дръзко гледаха очите ти, Владимир Расате. Вече няма да гледа дръзко. За предателство да му бъдат избодени. И в мрак да изгният месата му. И в мрака да търси той да не намери светлината, на която посегна. Казах. И да бъде така.